السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur казва предишния проповед. Разказах няколко случки от втория халиф за времето, когато бяхме в Кадиян. Тогава какво беше около Кадиян с обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато излязеше за разходката, тогава нямаха хора с него и път също беше малък, но сега колко развитие има в град Кадиян, и това развитие не е за обикновените градове. Това развитие, което има в Кадиян, това беше от Аллах, защото Аллах е предварително казал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че ние гледаме, че онези градове само растат, които са до големите шосе или, но в Кадиян, който е отдалечното място в Индия, там колко развитие имат. И унази част на Кадиян, където Ахмадите живеят, сега там построят много нови сгради и много хубави и големи, и те са толкова хубави сгради, че хората идват да посещават и да гледат тези сгради. От държавата също хората идват. И така и обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че колко развитие ще има. Той казва, вижте, че Аллах, който е велик, втория халиф казва това, че вижте как Аллах показал знаци за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Вие не бяхте тогава, но ние бяхме и гледахме, че вие също може да представите какво беше това време. Изоставете другите знаци, само да гледате една джамия, който се казва Мубарак, който в северна част на джамията, там беше една стара джамия, там бяха някъде няколко хора през молитвата.
В тази част на земята бяха 3 стени и пред стоеше имам. Хазур разказва и там пазено е старото място, че беше една и друга стена там и една врата. Там можаха да стоят само 10 хора и в една линия можеха да стоят само 5 или 6 човека. Той казва, че аз помня, че в тази част на джамията и когато хората дойдоха повече и стояха в третата част на джамията, тогава това беше много учудено за нас. И когато дойде 16 човек, тогава говорихме помежду си, че сега много хора идват в джамията. И в нашето време, може би, хората, които живеят в Кадиян, не могат да представят какво беше това време. И трябва хората, които живеят в Кадиян, те също да представят това. И така и хората, които отиват за годишното събрание в Кадиян, те също трябва да мислят това нещо. Трябва да мислят за това старо време. И така ще увеличава тяхната вяра. И последователи винаги съпоменаваха тези старите неща. И така те увеличаваха своята вяра. И така и вие също трябва да вижте и гледате, съпоменавайте и така да мислите, че там, когато бяха 3 линии за джамият в джамията, и тогава хора казаха, че това е много голям успех за нас и благословите на Аллах са над джамата. И сега вижте колко развитие има и за тази промяна. Който дойде и при нас. Втория халиф казва, че аз помня, роднините, които бяха там, те бяха първо против нас, но след това той казва втория халиф, че ние имаме една стая, стара стая, и ние децата се качихме на тази стая. И стълбището, което беше за да се качваме нагоре, това беше от града на Мирза Султан Ахмад Сахиб. И така и там беше моята леля, тя казваше джия джака, о джи куку. И не разбрах по това време какво означава тези думи. Един път питах майка си какво означава тези думи. Тогава тя отговори, че както и той казва, че по това време гледах това нещо и същите моята леля, която беше там. И когато отидох при тях, тя уважаваше на мен и така уважаваше се, даваше хубаво място да седна там. И когато казах, че вие сте стара, да не правите труд за мен, тогава тя отговаряше, че вие сте моя имам. И гледах по това време също, когато бях коко. Но сега бях имам на същата жена. И вие може да представите, че когато Аллах промени нещо, той може да промени всичко, което той иска. И трябва да гледате тези неща и да променете себе си, че вие да
получавате обичта на Аллах и така да бъдете хубави хора, които са обичани от Аллах. И така тези неща ни дават внимание ние да имаме промяна в себе си и да имаме развитие. И да имаме развитие в нашата вяра. Тези неща трябва да ни показват, че помощта на Аллах бяха с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Ние трябва да участваме в тези благослови и така и ахмадите, които живеят в Кадиян, те също да вземат една част от тези благословите на Аллах. Много има от нас, които знаят, че и разказват, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че ще има развитие за град Кадиян. В предишните проповеди разказах няколко случаи и това толкова ще разпространява, че ще отиде до реката Бяс. И тези думи не бяха от него, те бяха думите на Аллах. И сега втория халиф, който ни показва нещо, това ни показва, че развитието на джамата и така и джамиите станаха по-големи и широки. И предварително показване на думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам за развитието на град Кадиян. Сега ние гледаме, че Кадиян не е толкова разпространато, но от много знаци, които са избъднаха, ние гледаме, че ще дойде време, когато това ще избъдне. Тези думи ще избъдват. Както ви казах, че днес Кадиян е много различен град от онзи Кадиян, който беше в старо време. Втория халиф е казал, че толкова развитие ще има за Кадиян, че той ще пристигне до река Бяс. И така той е дал посветил на джамата, че те да разбират какви задължения те имат. И чрез това нещо, той ни е дал внимание за молитвите. Това е необикновено нещо, че каква има връзка между развитието на града и молитвите. Но това е едно хубаво качество на втория халиф, че той ни дава, посветва така и показва, че всичко е свързано с молитвите. Че Кадиян ще пристигне до река Бяс. Той казва, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е гледал един сън, че Кадиян ще пристигне до река Бяс. Той казва, че от този сън аз мисля, че Кадиян ще има толкова развитие, че повече от 200 000 хора, от 1 милион хора ще имат в Кадиян град. Това означава, че повече от 400 000 хора само ще идват за петичната молитва. И тогава тази джамия, която е там в Кадиян, това ще бъде много голяма. И толкова голяма ще стане, че 400 000 хора да събират там. И това е много трудна работа, че хората да събират, да има толкова голяма джамия за толкова хора. Ако ще разпространяваме джамията Акса толкова и да вземаме всичките къщи около тази джамия, пак няма да стане толкова голяма джамия. Колкото ние можахме да правим широка тази джамия, толкова
правихме и трябваше да пазваме тези къщи, които бяха, които са исторични къщи от обещания Масия алейхиссалату вассалам. И за другите градове, другите къщи ние ги направихме така, че те влязоха в част в джамията, но може би така ще стане, че с развитието на града ще дойде едно време, когато ще построим една нова джамия, където може би 300 или 400 хиляди хора да се събират и да се молят. Но това е от втория халиф разиаллаху таала анху. И то е също за джамията Акса казва, че толкова широка ще стане тази джамия, че толкова хора да се събират там. И може би ще да разпространяваме тази джамия от четирите посоки. Той казва, че където сега стоя и произнася този проповед, това е нова част на джамията. Вижте колко е това благословите на Аллах, че джамиите на хората, другите хора са празни и никой не отива там. И те стават по-тесни. Но ние тук нямаме място, където хора да се молят. И така той разказал тази случка, че един път той каза, че направих това нещо и се страхувах, че правих една грешка, но за моята грешка съм благодарен на Аллах, че Аллах ми спасил. Един път той казва, че отидох за петичната молитва, бях на 15 годишно момче. Едно човек идваше от джамията. Той каза, че джамията е пълна, няма място къде да се молиш. За това слушах го и се върнах обратно в дома и у дома се молих. Той казва, че трябваше да проверя, че дали там има място или не. Но само се слушах думите на един човек и се върнах. Това е благословието на Аллах, че от детството винаги се молих и запазих молитви си. От сега до днешния ден не съм напускал една молитва. И тогава, когато бях на 11 годишно момче и се молих, за когато беше 10 часа през деня, се правих вузу, измих и взех сакото на обещания Масия алейхиссалату вассалам и се молих. И се молих така, о моя Бог, няма никога ще изоставя моята молитва. И до сега не изоставих никаква молитва. И за това един път някой каза на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че той че втория халиф за него каза, че трябва да се моли правилно и да спазва своите молитви. И Мир Исаак Сахиб беше 2 години по-малък от мен. И затова той винаги казваше на Мир Исаак Сахиб със строгите думи да се моли. Когато обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал за мен някой, тогава обещания Масия отговори, че Мир Исаак Сахиб само се моли за молитвата своя баща. Аз не искам, че моето дете да се моли за мен, заради мен. Аз искам той да се моли само заради Бога.
И така обещания Масия алейхиссалату вассалам никога каза на мен да се моля. Винаги сам се молих и спазих своите молитви. И децата сега да не мислят, че те родителите да им казват за молитвите. Или да родители да мислят, че не трябва да дадат внимание за молитвите на децата. За втория халиф, Аллах е казал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и той знаеше, че той е муслим Мауд. Затова той имаше доверие, че той ще се моли само заради Аллах и Аллах ще напъства на него към правия път. И така втория халиф, че когато беше 11 годишно момче, той казва, че от тогава се молих на Аллах, че може би Аллах искаше да не прави така, че да не напускам никога моята молитва. И онзи ден, когато не правих петичната молитва и се върнах от дома си, тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам питал, защо не отидеш за петичната молитва? Отговорих, че отидох, но джамията е пълна. Там няма място, къде да се моля. И отговорих така, но имах страх в сърцето си, че слушах думите тези от другия човек и самия не гледах, че какво има в джамията. Ако така е, тогава може би ще стане добре. Но ако така това ще стане лъжа, тогава се страхувах. И той ще се обещания Масия алейхиссалату вассалам ще се ядосва от мен. Защо си лъжел? И до тогава Молви Абдул Карим Сахиб се върнах, дойде да пита за здравето на обещания Масия алейхиссалату вассалам, защото той беше болен, за това той не отиде на джамията. И аз бях там, когато Молви Сахиб дойде, обещания Масия алейхиссалату вассалам питал, днеска нямаше място в джамията, толкова хора ли бяха там? Той каза, втория халиф каза, че имах страх, се чувствах страх в моето сърце. Не знаех каква е истината, но Аллах е спазил на мен и Молви Абдул Карим Сахиб винаги бил благодарен на Аллах. Той каза, това е благословието на Аллах, че джамията беше пълна с хората. Нямаше място там, толкова беше пълна джамия. Тогава аз мислих, че онзи човек, който ми е казал, че джамията е пълна, той е казал истина. Затова той каза, докато вие ще спазвате своите молитви и вашите молитви ще бъдат, вашите джамии ще бъдат пълни, тогава Аллах ще бъде с вас. Но когато вие изоставяте джамиите, тогава Аллах ще изостави на вас. Затова хората, които живеят в Кадиян, трябва да знаят, че развитието на Кадиян не е само за развитието на града. Това също е за развитието на дома на Бога, къщата на Аллах. И онзи човек, който иска да гледа развитието на Кадиян или иска да гледа развитието на град Рава, или един човек, който иска да стане част от развитието на джамата, тогава с развитието на своите къщи те трябва да спазват развитието на своите джамии и да спазват молитвите. Защото тези развития идват с благословите на Аллах и това развитие е свързано с джамиите. Когато ще спазваме джамиите и когато ние сега говорим за
за да построим новите джамии, трябва да бъдат тези джамии пълни с молещите и така да имаме истинската връзка с нашия Бог, за това, че Бог няма никога да изостави на нас. И винаги ние да гледаме тези предсказания как се избъдват. И така и втория халиф, за това предсказание за развитието на Кадиян, той още разказва, че какво беше в Кадиян. Той казва, че разказвам за развитието на Кадиян. Той казва, че обещания Масия на него Бог каза, че този град ще има толкова развитие, както градът Бомбай или Калката, че 1 милион хора ще живеят тук и на 4 посоки ще има много развитие за Кадиян. И толкова развитие ще има, че този град ще пристигне до реката Бяс. Това предсказание, когато беше публикувано, от това време Кадиян беше много малък град. Само 2000 хора живееха в този град. Всичките къщи бяха с куклите. И може би да вземаме под наем само за 4 ана. И може един човек да купи за земя за една къща само за 10 или 12 рупии. И така и хората мелиха житото сами. За образованието беше само едно училище от държавата до 5-я клас. И така и който идваше там пост, това идваше в училището и същия учител раздаваше този пост. И Кадиян беше далеч от железния път до 11 км далече. И ние знаем, че където има такива удобства, там има развитие. Нямаше нямаше офиси на държавата в Кадиян, нито нямаше полицаи, нямаха в Кадиян, нямаше болница или клиник в Кадиян. От това време, когато Аллах е дал тези думи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, тогава няколко последователи бяха с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Вижте, когато гледаме това състоянието на този град и гледаме внимателно тези думи и да гледаме този Кадиян, който днеска има в Индия, който не е пристигнал до река Бяс, но с благословите има много развитие. И пак гледаме, че днешното Кадиян показва, че думите на Аллах са избъднати. Само човек трябва да мисли внимателно и да има светлина в разума си. Както казва, че за един Ахмади тези неща ще се увеличават вярата му. Но другите хора, когато гледат и мислят тези неща внимателно, отиват в Кадиян да пишат нещо и отиват в Кадиян да има среща с тези професори, които им са учени в исляма. Много професори, другите професори също отидоха там и те написаха тези неща в вестниците и на другите места. И тези хора, които не бяха Ахмади,
много внимателно те гледаха всичко и написаха тези неща в вестниците. На друго място втория халиф казва, че обещания Масия алейхиссалату вассалам гледал това нещо, той не е гледал цялото развитие на този град, че той е гледал не много голямо развитие, но гледал е развитието на Кадиан в своя живот. И така той е мислил, че неговия сън, който той е гледал, това не означава, че Кадиан няма да има развитие. Че това беше, че ще дойде време, когато тази река, който се казва Бяс, който сега много далеч, но ще дойде време, когато може би той ще стане ще тече между града, измежду града. И така сега построим там много големи сгради и хората, които живеят там, и Аллах е благословил на тях, че те има сега много хубаво състояние и те построят много хубави сгради. И така и другите Ахмади също построят. И така и другите Ахмади, които живеят в света, те също отиват там и построят своите къщи. Но най-важното, което всеки Ахмади трябва да мисли, че развитието тогава ще бъде спасено, когато ние ще отидем в къщите на Аллах, джамиите, където човек ще изостави на Бога, там Аллах също ще изостави на него. И развитието на джамата също е свързано с джамиите, че нашите джамии винаги да станат малки и така да очакваме помощта на Бога. Ние трябва да помним, че не само град за развитието на Кадиан, но и така за развитието на джамата също е свързано с Бога. Когато гледаме, че един знак е избъднат, и тогава ние имаме доверие в Аллах, че другите знаци ще избъднат и предсказания ще бъдат избъднати. И хората няколко сами мислят и казват, че това предсказание така ще избъдне. Понякога хората заради проблемите притесняват. В днеска пак в Пакистан получих една новина, че държавата там, властта в провинц Панджаб и те забраниха няколко книги и те също нашия вестник, който се публикува днешния вестник Ал-Фазл. И така сега държавата е забранил, че няма да бъде публикуван този вестник, но не мислят, че колко са хубави книгите на Ахмадия джамаат, никога те това мислят. И ходжите не мислят това, че нашите книги са такиви, които напъсват на хората към правия път. Какви проблеми ще има, ние не се притесняваме от тези проблеми и изпитания. На обещания Масия алейхиссалату вассалам Аллах много пъти е казал: Инни маака, че аз съм с теб и веднъж ще дойде помощта на Аллах. И втория халиф каза, че вие днеска не може да мислите, че този помощ кога ще дойде. И утре вие не може да представите кога ще дойде този помощ от Аллах.
И когато вие ще гледате, вие ще мислите, че много работа ще има за извършване. Но сутрин и вие ще молите и не знаете кога ще дойде помощта на Аллах. Но когато ще излизне светлината и слънцето, вие гледате, ще има помощта на Аллах с вас. И така да спазвате и да се молите за вярата си. Слънцето ще излиза и ще излиза с благословите на Аллах. И ще дойде помощта на Аллах един ден. И така ще рецитирам няколко статии. В един клас едно момиче попитала, че защо ние хвърлим светите на гробовете. И аз говорих, че това не е от учението на исляма. И сега в Кадиян, за гроба на обещания Масия алейхиссалату вассалам, понякога хората хвърлят светия там. И затова ние затворихме това място, че хората да не приближават до гроба. И за втория халиф е казал това, когато той знае, че той каза, че няколко хора за благословие вземат земя от гроба на обещания Масия. И понякога другите хора хвърлят нещо хубаво там. И това не е от учението на исляма. Каква файда има на онзия човек, който лежи в гроба от тези светия? Затова, че душата има една връзка с този гроб. Това трябва да разбираме това нещо, че може би душите ще има в другия свят, но Аллах е направил тази връзка между гроба му и между душата му. Както обещания Масия отиде да се моли на един хубав човек на гроба му, и когато обещания Масия се моли там, той каза, че онзи човек, който беше в гроб, той дойде пред очите ми. Това не означава, че той беше в гроба, това означава, че той стана, обещания Масия стана пред гроба му. Но неговата душа с помощта на Аллах дойде пред вас. Сума матаху вакбара. Че това означава, че Аллах е дал на него смърт, след него сложили в гроба. Че с гроба му ще има една връзка на душата му. Заради тази връзка, когато ние се молим за мъртвите хора, и така нашата молитва пристига до душата му. Тези светия не дават никаква полза на прогебния човек. И може би тогава, когато обещания Масия се моли за този човек, той с много сила се моли за него. Затова Аллах изпратил душата му пред обещания Масия и така той го гледал там пред очите си. Има и в другите традиции, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам е питал на местните хора, че какъв беше този човек в този гроб. Тогава, когато те разказаха за него, тогава същия човек беше, който виждал там обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но искам да ви кажа, че няма полза от тези светия, които поставим на гробовете, но има полза само с тези молитви, които се молим там. Ние гледаме, че хората, които отиват в гробове, те стават прах. И когато е това състояние, тогава каква има полза от тези светия на този прах, човешкия прах? И така и за
душата ще отиват при Аллах, където ще има резултат за тях. Затова да трябва да се молим за тях. Нека Аллах да благослови на тях и не трябва да вършим такава нещо, което да направи равни с Бога. Тук ние гледаме също хората поставят светия върху гробовете, но ние нямаме такива традиции в нашия джамаат. Друга случка за втория халиф каза, който е от книгата на обещания Масия, учението на философията на исляма. И за онези хора ние може да мислим, че които не са праведни хора. Той казва, че през 1898 година в Лахор беше това събрание и обещания Масия алейхи салату вассалам написал една статия и Хаджа Сахиб дойде при него с това съобщение. Обещания Масия алейхи салату вассалам бил болен по тези дни, но той с благословието на Аллах извършил тази статия и книга. И когато Хаджа Сахиб гледал тази книга и статия, тогава той мислил, че това няма да има много стане известен измежду хора. Но обещания Масия алейхи салату вассалам на него Аллах е казал, че мазмун бала раха, че ще има успех за твоята статия. И така той публикувал реклами и известия с това откровение на Бога и така раздадоха това известие на обещания Масия алейхи салату вассалам в град Лахор. И Хаджа Сахиб, който беше, той не сам е публикувал това известие и нито на другите хора каза, че те да публикуват. И на стените много високи места те поставиха това известие, защото Хаджа Сахиб мислеше, че тази статия не е толкова хубава, че ще има успех. Но ще дойде този ден, когато един човек рецитира тази статия. Изминаха няколко минути, хората станаха и учудиха, че толкова хубава статия е тази. И времето свърши, но хората изискваха повече време. Затова един ден повече дадоха за тази статия. И всичките врагове, които бяха от нашия джамаат, всичките казаха, че има успех само за тази статия, която е била писана от обещания Масия алейхи салату вассалам. И ние, когато ние разказваме тези случки, че трябваше това известие, което беше от обещания Масия, трябваше да бъде раздадено в град Лахор. Но Хаджа Сахиб не правил така. Хаджа Сахиб беше много учен и беше адвокат, но когато човек има гордостта, тогава той мисли, че неговите думи или неговия разум е по-велик от думите на Бога. Тогава човек не може да мисли правилно. И така той няма разум да мисли правилно, както Аллах иска от него. Но тази статия е тази книга, когато ние раздаваме днес на хората, те четат и те знаят истинското учение на исляма. Има много хора такиви, които чрез тази книга приеха Ахмадия джамаат.
И те четат, когато четат учението на философията на исляма, но Хаджа Сахиб и може би мислеше по това време, че тази книга не е съвършена книга. Той беше от последователи на обещания Месия, но нямаше толкова силна вяра. Но Аллах е показал, че избъднаха думите на Бога и хората хвалиха на статията на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Затова всеки Ахмади трябва да има тази силна вяра. Че имаха хората, които отидоха пари такива места, където ходжите говориха лошо за джамата. И втория халиф каза, че ние не трябва да участваме такива места, да отиваме такива места, където хората говорят срещу Ахмадите. И Хаджа Сахиб отиваше там. И неговото отиване показваше, че той нямаше силна вяра в своето сърце. Как може един човек, другия човек да посува на неговата баща и той да отива там и да слуша внимателно тези лоши думи за бащата си? Ако има вяра за обещания Месия алейхиссалату вассалам, тогава не трябва да отива някой човек на такива места, където хора да пасуват на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Ако някой човек отива там, това показва, че неговата вяра не е силна вяра. И така хората изискваха от обещания Месия алейхиссалату вассалам, че от хората от Лахор, че вие да напишете една статия. Но доктор Мирза Якуб Бек Сахиб и другите учени хора и арията казаха на тях, че има сега ново лице на политика в държавата. Затова ариите сега имат промяна в себе си. Но обещания Месия алейхиссалату вассалам тогава не искаше да пише нещо за тях. И така той написал една статия, изпратил първия халиф в Лахор. И така и там беше рецитиран статията на обещания Месия алейхиссалату вассалам. И след това там произнесе реч един ария. И той посувал там на обещания Месия алейхиссалату вассалам и на исляма. И той ми казва, че много чувствах болка в своето сърце, когато този ария почна да говори срещу исляма и обвинява. Тогава аз станах и изисках да изляза от там. Но този човек каза на мен, че ако другите велики Ахмади тук сядат, тогава ти също трябва да седнеш. Втория халиф каза, че аз исках да изляза от там. Той каза, че всичките врати са затворени. Ако вие сега ще станете, тогава не можеш да излизаш тук. Тогава седнах там. Но мисля, че Аллах е сложил в това време, трябва да излизат от това място. Трябваше да излизам от това място. Но когато това пристигна до обещания Месия алейхиссалату вассалам, че там ариите посуваха на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, тогава обещания Месия каза, че вие защо не станахте, изпуснахте това събрание? Защо седнахте там? Тогава той много пъти повторил това нещо и беше ядосен от нас. Аз помня, че един молви Сахиб казаха, захул, той използва думата захул, много пъти повторил, че направихме грешка. Захул означава. И така той
искаше прошка и казваше, че Захуд стана. И след малко обещания Масия алейхиссалату вассалам прощавил на всичките. Ние имаме думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Затова винаги трябва да бъдем внимателни по такива места. И можеха да ние да публикуваме тези послания, които бяха срещу исляма, ние да ги публикуваме, да хора да знаят, че какви лоши хора бяха там срещу исляма. Но да отиваме там, да сядаме там, това никога не трябва да правим ние. Враговете на нас, които пишат срещу нас, и това е за това задължително, че нашите потомци да знаят, че какви бяха нашите врагове. И ние знаем, че няма полза днеска и няма да има полза в бъдещето от такива книги и статии, които са срещу Ахмадия Джамаат Исляма. Но ние трябва да никога да отиваме в такива места, където са такива събрания. И затова всеки и големи и малки днеска трябва да помнят винаги да не отиваме в такива събрания. Ако има някъде такива събрания, да веднага трябва да напускаме. Нека Аллах да ни даде възможността да бъдем твърди. Имаме силна вяра. Амин. В Германия, написал от Германия, че когато разказах за каш листата на обещания Масия алейхиссалату вассалам, там в разказа, в случката не е разказано банана. Това е разказано за една ябълка. Но аз мислих, аз разказах, избъднаха думите на Аллах, че Аллах е дал лек на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той когато взел ябълката, може би ябълките да увеличават каш листата на един човек. Но ние трябва, Аллах е казал, с молитвите ще има лек за обещания Масия и така. И Аллах е дал лек на обещания Масия алейхиссалату вассалам. За това разказвам това нещо, че получих едно писмо, може би ще идват още повече писма. За това, че банана написано едно място банана, на друго място написано ябълка. И след петичната молитва ще има едно джаназе. Нашия дървеш Хаджи Манзур Ахмад Сахиб, който 1 май в Кадиян почина, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше 85 годишен човек. Той е от потомство на Хазрат Низамуддин Сахиб разияллаху анху, последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той след основното училище е научил различните работи. Когато втория халиф изисквал, че младите хора да идват в Кадиян, да спазват Кадиян, и така той пътувал от Лахор до Кадиян, и така 25 км той пеша отишъл в Кадиян. Той беше от първите хора дървеши, които бяха в Кадиян, и той служил там. В първите дни там беше много лошо и много къщи, че заради дъждовете паднаха, но той там работил и построил тези къщи. И всяка работа, която била дадена на него, той работеше само заради Аллах там. И за атмосфера да стане по-хубава около Кадиян, той имаше направил връзки с другите хора. И той може да той работеше за мебелите.
той е поставил марбъл на минаре, които има в Кадиян. И така той е направил една машина, ръчна машина. И така той е поставил тези тукли на минарете. Но Allah е дал него възможността, че той да работи там. И така и в Сринегар, Джаму и в другите градове той отишъл там и построил там джамиите за много години. В годишното събрание той е работил. Той имаше болка за джамата. Винаги трудеше заради Аллах. През 1952 година той направил хаджлик и участваше във всяка програма на джамата. И той, когато направи сватба, неговата жена също участва с него, защото бяха бедни. Той има 6 деца и всички са омъжени или женени. Двама синове починаха, когато бяха млади. Неговата жена също е починала. Нека Аллах да улечава неговото място и неговото потомство да върви по правия път. Както ви казах, че след петичната молитва ще правя неговия намаз джаназа. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.